Безследно изчезнал смятаният от полицията за високо ниво в криминалните структури в Югоизточна България Кирил Цветанов Буята. Цветанов е в неизвестност от 2 седмици. Според запознати, той е бил близък до нашумелите от скоро дупнишки бизнесмени Пламен Галев и Ангел Христов. Гравитирал е и около вече покойния бос от СИК Поли Пантев. Разследване на Миролюбова Натова. Кирил Цветанов Буята изчезва неочаквано, както преди години Мето Илински. Като никога, преди 10 дни Буята излиза от къщи без охрана и без телефон. Никой не знае къде отива и се предполага, че е повикан от близък човек, на когото има доверие. Не се връща. Преди 2 дни съпругата на изчезналия се среща с дупнишките бизнесмени Пламен Галев и Ангел Христов, с които по оперативни данни Буята е бил близък. Какво се случи с него? Не мога да ви кажа. Без охрана си излиза, без нищо, от тогава в неизвестност. Ние познаваме много хора, всякъде, престъпници и... Аз бях чула, че сте били близки, затова ви питам. Ти близки, силно казвам така. Познавахме се това от Благоевград. Чак да ви се довериш, че да излезе без охрана. На нас е. Ние даже не знаехме той... С охрана, не. Той винаги си идвал с охрана тук. И за нас беше учудово, че издал сам. Отишъл е някъде, където има доверие. Преди 6-7 години Буята се смята за второ ниво в благоевградските организирани крими структури. Службите се вглеждат в него около нези изчезнали 500 кг кокаин, по-известни като откраднатите от Поли Пантев. Твърди се, че Буята е един от наследниците на Пантев и забогатява след разстрела на Аруба. След това е засичен от службите като човек, който контролира част от производството, разпространението и трафика на амфетамини към съседни държави. Никога не е задържан в тази връзка. Дупнишките бизнесмени Галев и Христов са проверявани по сигнали за производство на синтетични наркотици, но доказателства не са открити. Неофициални източници ги наричат хората, които държат монопола за производство, трафик и разпространение на амфетамини у нас. И за това няма доказателства. Официално те нямат фирми. Представляват офшорка от Сейшелите с интереси в строителството. В момента тече е данъчна проверка, свързана с произхода на доходите им. Веднага проблема, че ако някой човек се вози в Ауди, слушам го сутринта кмета по BTV, или в някаква скъпа кола, в каруца ли да се качиме? Това ли е ценност на система? Се качваме в каруци? А вие колко сте богати? Е, ние не сме богати. Ние те хората се заблуждават, че сме нещо богати. Това са коли на фирмата. Данъчни декларации, всичко си даваме, каквото трябва. Годишният доход? Не зависи. Различно. 50-60 хиляди лева. Но ни е хубавото, че фирмата, като управителя ни плаща доста неща и телефони. Така че ние нямаме някакви разходи. Кой знае какви. За BTV новините, Миролюба Бенатова.